Boom it. Видите, днес искам така да ви се покажа облечен на 100% предложението на английския полз, или т.е. пауза. Има това са модерни газарски неща, виждате сами за какво става въпрос. Е, така ви се извърта лекичко. Газарията е мръсна, тежка! Обстановката е много жешка, как се казва, от марката Pulse. Което нещо, което ми харесва,